други аспекти. Категорично казано, Алеко дълбинно идва от религиозна среда. И аз съм се опитал да го изведа, особено във втория том, като символичен, морален лидер на българите, около чиято концепция, около моята концепция имам предвид, може да бъде изградена нова национална и държавна програма на България. Това обяснява високата оценка на БАН и на професор Ригов, част от която ви прочете Надя преди няколко минути. Тъй като аз се опитах не просто да направя биография, а това, което чух. Да изградя модел, около който всички българи могат да се обединят. И затова смятам, че книгата се заслужава, ако забравите, че моето име е там и махне се личната суета. Другият голям проблем при Алеко е свързан с теза на Славейков, вече спомената от мен, че той е нямал политически възгледи. По това се възползват редица учени в посока да го разположат в това идеологическо поле, което на тях им е удобно. И именно там е дълбокия смисъл на думите на професор Ригов, конюнктурни прочити на Алеко. Дълги години той е интерпретиран като либерал. И така е запомнен от елита, който го изучава, разбира се, от любителите на темата Алеко. Либералната идеология, дефинитивно казано, израства върху две ключови думи – свобода и плурализъм, и по-късно Джон Роуз добавя редица други. Но темата не е идеология. Само показвам, че моят труд съдържа и дълбинни познания на идеологически текстове от световни автори, за да проверя доколко това, което е написано за Алеко, е вярно. Онова, което аз написах и доказах, надявам се убедително, че Олег Константинов е с консервативна идеология. Според нейните съвременни разбирания, ключовите думи, пак дефинитивно казано, са морал и право. Повтарям, морал и право. Доста сериозна разлика от либералите, социалисти, социал-демократи, демократи, анархисти и ред други идеологически доктрини. Като казах право, това е сериозен проблем също в алекознанието. Затова в едно интервю казах, че Алеко е непознат и то много сериозно непознат от българската публичност, за което отговорността е на елита или на квази-елита, ако предпочитате този израз. Разбира се, риска и аз да попадна в квази-елита е огромен. Преценката е ваша. Въпрос на прочит, на книги, на анализ, на дебат. Но щом аз се изправям навсякъде по България, включително и в родния си град пред вас, значи съм готов да защитавам това, което съм написал. Та защо е забравен? Част от отговора разбрахте, за да бъде вкаран в либералната идеология. Втората част също я разбрахте, поради невероятния авторитет на Славейков. Той нямал политически възгледи и толкова. Само, че аз ви показах, макар и накратко, че далеч не е така. Олег Константинов е изключителен юрист. Простете ми високите думи, но е така. Той е не само с висше юридическо образование в Новоросийския университет, ами е с най-високата докторска степен за студент според тогавашните стандарти на руското образование. С пълно отличие. И говорим за 1885, когато в България имало всичко на всичко, 30 на брой
юристи. От тях 17 завършили в Русия, 13 в Европа, като най-значимият от тези 13 е доктор Константин Стоилов, по-късно премиер на България, по чието време е убит Алеко. Алек Константинов е автор на първият хабилитационен труд в България по углавно право. Това, което малцина юристи знаят, и без да споменавам името, тъй като ще се изтълкува като политизация изречението ми, ще го спестя, но е високо поставен юрист в България и днес на много високо место, орган, който не принадлежи на съдебната система, професор и доктор на юридическите науки, написа текст по повод 100 години от смъртта на Алеко, в който твърди, има го втория ми том и симетрис анализ на текста, че Алеко даже не си струва като юрист, освен моралните му възгледи за правото. Като споменава, впрочем, в този текст, издаден в философското алтернативи на БАН, в частта право, че тази хабилитационна работа не е открита. Текстът е писан 1997 на въпросният български магистрат, а тази пък хабилитационна е открита 30 години по-рано и е публикувана в 4-те тома събрани съчинения на Алеко. За подобни фактически грешки се пишат двойки на ученици. Това в скоби, без повече да се заяждаме. Тази хабилитация не е написан нито един ред от юристи в България върху нея. И върху всички мои представяния в София, Пловдив, Пазарджик, да не изброявам градовете на България, аз се обръщам към младите, тъй като обикновено доста хора идват млади, и юристи, включително и представители на Демократическата партия, да се заемат с това, за да се открие Алеко какво е направил. А иначе смисълът е бил дълбок, той е преследвал промяна на Търновската конституция, тъй като темата е свързана с правото на помилване. И е изследвал всички юридически теории по темата помилване, впрочем много актуален проблем при нашето съвремие, особено от последните президенти, насам знаем за какво намеквам. Та той е първият автор на България по тази тема. И ви казах каква цел да промени Търновската конституция. Алеко знае перфектно френски, перфектно английски, слабо английски, руски и френски, простете, и слабо английски. Така както вече казах, познава всички теории за помилването и труда наистина е изключително. Но тъй като аз не съм юрист, не съм го коментирал, тъй като за мен е закон да не коментирам теми, в които не съм професионалист, подготвен, при все, че като философстваш ум си позволявам подобни интерпретации, но в статии. Така че ако сред вас има хора, които са юристи в момента или имат намерение да станат такива, заниманието се заслужава. Впрочем, още един факт, свързан вече с Софийския университет, Алеко е бил на крачка да стане професор по углавно право и да бъде изпратен на специализация в Париж, но една сложна игра, думата е адекватна, на въпросният университет, пречи на това и уви, така се стига и до смъртта му. Впрочем, юридическия факултет, който тогава е основан, 96 и 7, разбира тази печалба като своя вина, макар и косвена, и излиза с декларация на 12 май 1997, след като научават жестоката вест, че Алеко е убит.
Този целият случай съм го възстановил за първ път в историята на алекознанието, факт по факт, име по име, какво е станало, за да бъде Алеко отстранен. След като студентите са направили няколко демонстрации в негова подкрепа, включително и вестник специален Петро по случая, но така или иначе не е станал. Иначе той през цялото си време на живота е бил адвокат. И в купища свои писма той обсъжда до най-близките си хора. Най-вече с Найчо Цанов, юрист по образование, магистрат на времето, председател на известна партия, значима личност на България. Той споделя философските си възгледи за право. Топ. Защитава теза, която за сравнение днес ще ви кажа. Надявам се сред вас да има хора, които четат философия и философия на правото. Ако не след моите думи могат да го направят, името е на най-известният европейски философ днес. Идеологът на модерната европейска мисъл и право е именно Юрген Хабермас. Хабермас днес защитава тезата в Европа, че правото, правосъдната система трябва да бъде изградена върху морал и право.